Здравейте хора, ние сме Gangsters from България и днес сме с една история. Да, знам, в момента е друг човек говори от канала и знам, това качваме повече клипове на Clash Royale, обърках се жените. И днес ще разкажем една история, която се случи точно преди малко. И започваме да я разказваме. Започвам да разказвам. Ние излизаме навънка с едни приятели, две момичета и две момчета сме и много ясно. И изведнъж срещаме едно момче, дето въобще не му обръщаме много внимание. Не му обръщаме... Кажи, ще го наричаме Тошко. Ще го наричаме Тошко, това момче. Но не се казва Тошко. Не се казва Тошко, но ще го наричаме Тошко, защото... Името да се Да, не се казва името. И това момче Тошко дойде към нас и ние утре щяхме да правим едно партио. Но обаче... Да, дадохме му една гривна, за да влиза, защото да ги различаваме. Кои ще влизат и кои няма да влизат. И влязохме, дадохме му, мина време, разходихме се, какво ли не. И по едно време решихме да го оставим. И ние четиримата да тръгнем някъде да се бъзикаме с него, защото той се продължа едно време. И ние казваме му, че ще ходим на някъде и че се обади като излезеш отново. И той, разбира се, някакво такова, звъни и пита къде ще. И ние му казваме, до един магазин сме, чакаме те. И той казва, добре, ама ние всъщност не сме в този магазин, прибрахме се в един приятел там, да пием нещо сок и ядохме чипс. И той момче Тошко пак звъни и пита, нямаме до магазина, къде ще? И му казваме, че отидохме до едни люлки там да се люскаме, защото на момичето много са люскови там по паражалките искало. И той казва, добре, идвам, чакайте бе. И такова, ние седим се още на масата и по едно време пак звъни, вика къде ще. И му казваме, че отиваме до магазин да купим тоалетна хартия. Извинявам се за колата, дето на в момента. И му казваме да купим тоалетна хартия до магазина, защото майката на едното момче е искало. И такова, ние много ясно пак седим, но по едно време ни хрумна, че магазина е баш до неговата къща. Буквално. Не буквално. На 100 метра близо там. Бе някъде там, да. Да. И някакво такова. Решихме да отидем, защото той е много ясно, че се забележи. И влязохме там и излизаме и го пресрещаме. И той носи гривната и дава една друга гривна, когато сме се прибирали към този приятел, сме изтървали. Той вика гривната, дето сте изтървали, заповядайте. И ние викаме да, мерси. И по едно време той започна да вика каква е тази тоалетна хартия, дето сте я взели. А ние буквално взехме тоалетна хартия от къщата на момчето, да го наречем момчил. От къщата на момчил, буквално. И взехме и така му кажем, че трябвало тоалетна хартия да сме оставили и на момчето трябвало да се издуха и няма скоро да се издуха и той какво да се прави. И отиваме там и той вече такъв даде ни гривничката и по едно време не му казваме, ще отидеш да изхвърлиш, той вика не. Мария, моля ти се отиди да изхвърлиш, той вика не. И Тошко, много ясно, вика, ние вика, Мария, Тошко, отиди да изхвърлиш, той вика не искам. И като му давахме в ръката, той взе да е фърлил по нас и взе такова да фърли гривната по нас. От четиримата. Не буквално, фърлите на земята, тази гривна, дето е много скъпа, дето я взехме от едно място на Кока-Кола енергия ни раздаваха. Да, да си знам местоположението. И такова вика, ето и гривничката, разкарайте се и някакви такива. И започва да ни удря с ръце и не знам си какво такова. Започва да ни удря и по едно време приятели му се ядоса и му забие един в носа. На Тошка взема му кърви носа, кърви.
Не му карваше, ама... Прекаляваш, човек. Такова с историята я правиш Да. Добре. по-нереално я правиш. Да, Не. извиняйте, че така ви казах, че карве, ама ударихме го и Стана се разрева. той се разрева. И някакво ние сме баш до къща му и баща му излиза. Баща му излиза и вика, какво правите на момчето? И вика хубаво, че това бе. Да, и ние викаме нищо. И тогава нищо и започна да се кара момчето, да го ударил по момчето, да го ударил. И такова ни нищо, гледаме го и той вика, ей, Тошко се обади и вика, ами тати, ако ти не ме беше пробвал, да бях, че щях да ги набия. Ма щях ли пребия всичките? Без момичета, много ясно. А той единия беше влюбен в едното момиче и постоянно се буташе в нея и някакви такива. Се преувеличава. Тошко каза, ами той винаги е опрян, нали, до това момиче, ние просто се разхождахме. И баща му вика, тогава учи от друга страна и се бутай. И вика, Тошко, ай прибирай се. И каза на другото момче, хубаво, че те измъкнах, иначе ще те наби. И всички И всички се смеем някакво такова. И по едно време вече и момичета трябва да се приберат, то сега е 8:24, както гледате. Виждате, Живо. много ясно няма... Абе, да, такова. Да. И то всичко стана преди 20 минути, всичкото 8 часа. И ние се прибираме вече и срещаме... Не го срещнахме. И се прибираме. И това беше всичко от историята. Знам, малко разнообразие имаше в нашия канал. Защото Clash Royale. Да, Clash Royale само някакви тъпи игрички играем. Извинявам се за всички любители на Clash Royale фенове, но аз не съм толкова голям любител, не играя толкова. И само другото момче от канала я играе, т.е. момчил я играе. Момчил, бе. Абе, това е името му. Не името му, а баш такова. Пишете долу в прякора. коментарите според вас как се казвам. И за песните. В миналите ни клипове имахме... в миналите ни... качихме един клип преди време, и в който се споменава да поздравя. Поздрави за някого. Долу пишете името, пишете песента и някакъв поздрав му кажете за Марто от някъде си, за Илия нещо такова. За Илия нещо такова, да. И пускате го там отдолу и ние на един клип всичко това си ги изричаме тия поздрави. И ще го кажем... И ще пуснем песента, поздрава и сигурно клипа ще бъде доста дълъг. Не знам. Направо ще бъде стрим. Не знам, зависи от хората. Стрим на живо ще бъде. И от 10 абоната правим нещо като рекламка. Утре, ако видите този клип, утре нали, ще направим лайв стрима, ако имам 10 абоната. Значи, Не. Кога са на 10 абоната ще направим стрима на живо. Да, когато станат на 10 абоната ще направим стрима и ще изчакаме да станат доста коментарите под клипа. Клипа се казва поздрави. 5 или 6 коментара и започваме да правим, нали? Да пускаме песните. И това ще е от днешния клип. Беше кратък, не баш кратък, 9 минути, но дано ще се забавлявали, докато сте ме слушали или някакви такива прости. И това ще е клипа и се видим сигурно по други ден или утре, не знам. И от Gangsters from Bulgaria, чао!